връщам. Ти върва самата. И добре, тук проси его, вижте парите, просиме пари. За от контейнерите вземаме хляб, дайте. Няма какво да идем, като казвам. Береме си пари. Ние крадеме, ние си береме. Ние си взимаме. Сега какво да ви кажа? Взимате ли си? Взимате ли си? Сега нашата фирма, така Далмуш фирма. Далмуш уста? Направо Далмуш уста. Ето го нашата. Шефа. Его. Да. Идва. Открадна парите, Noch 20 Euro verloren! взеха ни парите. Чакай, си го доста. Его и мусито. Ето го Далмуш уста. Прибрах оборота. Dankeschön. Das ist Далмуш уста. Mach, bitteschön, dankeschön. То се папурко. Ето го, папурко. Dalmış usta burada şu an Usta, sok gel. yerleri siliyor. Арам с ръкавицата. Ай, веке. В Германия да е. Тих. Haydi bratni. Анти Германия. Hem kiosk. Aşık ipeya dozo. Очи. Alo. Вижте го то. Чуди канка, дикен. Това е М3, BMW М3. Ето му е ръкавица, където кара БМВ-то с нея. Какво е ти да видя? МП3. Vamos, Lena. Абе, снимай, къде си тази? Сега ние сме фирма Далмуш, разбираш за какво стана? Фирма Далмуш, да? Който сме... Дай! Ей го пусна тук натварен, ще го разтварваме. Дайте тук. Тук и те не сме ги тварили те с работи. Вижте там пожаргастили. Ей го нашия Далмуш. Шеф. Далмуш! Шеф! Окей. Dalmış bu sütü sürdüm. Hallo. Ja? Oben? Окей. Вижте каква работа прави. Те с малките регенчета каравицка. Ай, 3 минути станаха. Стоп.